в твоя Париж и Берлин. Вече ти си може би, че ти побили от нищо нещо. Не от синто на 33, но ти любовно. Смърках нещо. Няма ли там тежко? Армани Габана. Обикновен ден като мен. Обикновен ден като мен. Обичаш вечни Армани Габана. Рекламът мъзли за моите дни. Обикновено Париж и Берлин, къде завършват мислите.